ключовете за нататък. А. После ще ги даде това ми е като работилница. Тук маса, това си е майка. Това допотопна техника да реже фуража. Това е някакво много странно приспособление. Контра, към катинар. Една врата, втора врата. Трябва. Тук има такива кръци, къде... Виж портата си шипове съм наварил отгоре. Да. И пак там така отвътре. Това са танкови оси. Това що го снимаш? Да си го имаш. Откъде го? Да видят хората откъде се вади такава техника. То е тъмничко, но... Тъмничко, но ще се види. Ключи си му тук. Взема помпата. Уникален е. Уникален е, викам. Слушай ли, аз като минех, единственият в селото беше това. Единственият. Снимай си го. За спомен, ако друго не. Приятелчета сме.